България постигна забележителни успехи през последните години и това се вижда от реакцията на международните ни партньори. Така заместник-министърът на външните работи Георг Георгиев определи в Европа сутрин визитите на премиера Борисов във Франция и Германия през последните дни. Той припомни, че България е най-сигурната външна граница на Европейския съюз, готова е напълно за Шенген и запази фискалната си стабилност в периода на световната криза. Факти, които се оценяват високо от Франция и Германия. Намесата във вътрешната политика, намесата в начина, по който България води своята дипломация, са процеси, които няма да бъдат толерирани. Така че от тази гледна точка ние винаги сме били за това да развиваме добри двустранни отношения с Руската федерация, но никога не бихме се съгласили тогава, когато този добър диалог бъде нарушен по някакъв начин и по някакъв начин ние установим интервенция в това, което правим като държава. Що се отнася до отношенията с Русия и намесата и във вътрешната политика на отделни страни, включително на България, Георгиев изтъкна, че страната ни държи на добрите двустранни отношения, но винаги ще отстоява правата си. Не за първи път ние доказваме, че българската външна политика се води по добър начин и България е един авторитетен партньор, който се възприема равностойно, за който вратите са винаги отворени и диалогът е винаги открит. Така че и съвместното изявление, което направиха вчера президента Макрон и господин Борисов, и ангажиментите, които бяха поети в рамките на този разговор, препотвърдиха още веднъж от една страна нашата много добра комуникация и двустранни отношения, които имаме с Франция, от втора страна това, че ние ще работим като равнопоставени партньори в рамките на организациите. Заместник-министърът на външните работи посочи, че българските власти нямат нищо против визитата на руския президент Владимир Путин у нас през следващата година. Георгиев обаче е скептичен относно предложението честванията по повод годишнината от освобождението на България да са под патронажа на руския държавен глава.